Значи ДНС одържа 23-та седмица на съветът на община Струмица. На дневен ред бяха 20 точки, от кои повечето от областта на урбанизмот, како по-обича. 7 имаше от областта за легализация на безправно изградените обекти. Най-много по внимание предизвика беше допълнително от вметната поставуване на спомен обележие на загинатите припадници на безбедностните сили в хеликоптерската нестига, що се случи на територията на община Струмица. Предлогът за допълнение на дневният ред и за поставуване спомен обележие беше прихватен от двете съветнически групи и това ще бъде допълнително утвърдено. Исто така беше допълната и програмата за допълнение за отбележуване на значени настани и личности с спомен обележие, како би може това спомен обележие да бъде поставено. Исто така, внимание, ке ви кажем, нека имаше на четвъртата точка от дневната ред, относно предлог одлуката за прифаки на проектът за изграда на пешечка пътека, тротуари на магистрален път А4 в село Дабили. Значи, участвува, община Струмица участвуваше в проектът и преко Югоизточният плански регион доби проект, со кой ке се постави пешечка пътека, относно тротуари, в дължина от 500 метри, почнувайки от училището в село Дабили, па се до центърът в село Дабили. От левата страна, къде що няма моментално пешечка пътека. Заради учениците, кои ще всекодневно водят на училище и заради пешаците, кои ще се движат по тази траса, от причина, що овой регионален път е доста фреквентен, како от пътнички моторни возила, така и от тежки товарни возила, кои ще всекодневно се движат по този път. И с така беше предложено да се отстъпи товарно возило на явна общинска установа детска градинка, детска радост Струмица, со кое се от община Струмица и от германската амбасада и се достава товарно моторно возило, кое ще може да ги користи за своите потреби, кое ще ги има всекодневно. Благодаря.